Очакват ви много интересни минути с нашата програма. Обръчите първо трябва да бъдат открити, след това върнати в синхрон. The dolphins have to find the hooks and to bring them back. Synchronous, if possible, if possible. Ще могат ли? Браво! Още веднъж. Класно! They are trying to bring back the hooks together again, отново заедно. И отново полицейски. Нямат си ръце като нас хората да си помагат, но имат желанието да подражават на човека. Вижте как ще го направят. They don't have hands to hold the balls, and that's why they improvise. Импровизират и могат да убират нас, за да бъдат като нас. Тори! Браво! Йоанна! Браво, браво, дами! Сега идва ред на една интересна серия от баланса с топки. You're about to see a number of ball balances. At the beginning, 2 balls at the same time. Две топки, 2 balls. Внимавайте! Още аплодисменти! Йоанна! Грей! Браво! Excellent! Колкото обаче е по-малка топката, толкова е по-трудна задачката. По-малка топка, по-сложен баланс. This time, the task is much more difficult. Smaller ball, wider balance. Кой сега? Голи! Ще се опита да я задържи на лесно. Голи is trying to hold the ball over the nozzle. It is not easy. It is not easy. She follows the left hands of the trainer. Следи лявата ръка на треньора и когато той пожелае да я изчерпва. И така видяме на най-интересният от всички баланси. You're about to see the most interesting balance with a ball and a hook at the same time. Топка, обръч, браво! Полицейски за Голи! The lady dolphin is very proud to Goldie, who deserves your applause. Талантливата Голи заслужава полицейски, браво! Отново ще има обръчи в водата. Да видим кое ще бъде по-различно за този път. Hooks once more. This time something different follows. The dolphins are showing us now. Hooks balance. The lady dolphin Goly, and now the lady dolphin Йоанна. Excellent. Bravo. The dolphins. Отлично се справят тук нашите приятели и заслужават награда вкусна, щедра, получават от своя треньор. The dolphins are great and they deserve more tasty fish. Продължаваме напред. Този път ще имаме нужда и от вас. Трябва ли някой много смел, достатъчно смел, над 14 години. Този някой ще получи уникалния шанс в живота си отблизо да се запознае. Видите, уверявам ви, че никой никога в живота ви няма да предложи нещо подобно, така че сега е момента, повтарям, на 14 години, високо се вдигнете ръцете, за да виждам добре. Оставате по места до момента, до който се избера. Ladies and gentlemen, we need help. I'm looking for a brave boy or girl
delfinem. Popływasz se. Който е вдигнал, сега става, да си посочи някой. Есил, значи да, заповядай, да. Есил, let's see how does the Dragon's Girl today looks like. Как изглежда новата приятелка на делфините. Надяваме се да е много смела, защото ще ни помага. Ale po angielsku przedtem mówiła. Let's see how does the new friend of the dolphins looks like. Надяваме се наистина да сме попаднали на най-смелен човек. Избрах си вече, заповядай, Гислей. Здравей, как се казваш? Казвам се Мария. Мария, къде си? От Бургас. От Бургас, но живееш в другата столица на България, София. Това е. Аз кой си тук? С моето семейство. Къде е семейството? Съпруга там ли? Айде да го поздравим специално. Добре, здравейте на всички. Do you like the dolphins? Харесваш ли и делфини? No. Yes. Do you afraid of them? Страхуваш ли се от тях? Не. No. Do you want to help us? Искаш ли да ни помогнеш? Знаем, да. Окей. Срещу треньора, така и помагай. Подай газелета на нашата приятелка от София. Да кажем от София. Само края на летвата. Горният. Just the end of the letter. Ако обичаш ме летвата тук, catch the leg here. Ти си от другата страна. Сега е вдигнение високо, facing higher. Показваме как ще скачат делфините. Ladies and gentlemen, the dolphins have to jump from the water, over the legs, and to land here, near us on dry land. Скачат делфините ето така. От водата, над летвата, между нас двамата. На сцената, да. Не. Само във водата скачат. They can do this here on the dry land. The dolphins make jumps only into the water. What are we supposed to do now? Как да продължим тогава? Ти не мърдаш от там, аз няма да пара никъде, нашата приятелка. Мария от София в центъра на басейна. Мария, къде те праща треньор? Ladies and gentlemen, the dolphins make jumps only into the water. We stay here on the dry land. But this girl, Maria, has to swim to the center of the pool in this leg. Then she has to race the center of the leg, the trainer will race the other one, and the dolphins will jump over the leg, but only into the water. И така, Мария, треньора каза, делфините скачат само във водата. Ти каза, че не се страхуваш от тях, нали? Добре, ние с него оставаме тук, на сушата. Твоята задача е лесна. С тази лето, Мария, скачаш във водата. Плуваш, стигаш в центъра на басейна, дигаш този край, треньора другия и те ще се скачат само във водата. Заповядай. You can jump in. Треньора е тук, за да помага делфините. Ти си тази, която ще ни помага. Заповядайте. А можеш ли да плуваш изобщо? Не можеш да плува. Бански нямаш. Добре, бански костюм. Мария, ще те учим да плуваш. Плитко е 6 метра. Ladies and gentlemen, we're looking for a bathing suit. After that, you teach us Tobias! Бански, сваляй гащите. Take off your clothes. Така да първо трябваше да пробваш банските да видим. Сваляй сега дрехите. Големи ли са? Съгласна съм. Има и
Каза си последно слава със своите хора, Мария. А след малко ще ни помага на следващата задачка на делфините. Мария вече в лодката на делфинариума, която е спукана. Внимателно слушай какво се казва. Трябва да държи здраво летвата, скача делфините и връщаме обратно при нас. Ladies and gentlemen, the girl has to hold the net. After the dolphin jump will bring her full back. Чао, Мария! А летвата държи! Мария от другата столица. Сега, не ми остава нищо друго, освен да поканя твоят съпруг. Call your husband. Повикай съпруга. Какво става, Мария? Запомни момента. Съпруга не идва или идва. Браво, идва съпруга. Да видим. Няма нужда. Not anymore. The dolphins are in your place. They are fast. Providing the leader. Браво. Сега, остава да питам нещо много важно. Внимавай, Мария, какво ще ми кажеш, защото ще проверя дали е истина. Tell me, please, did you afraid? Кажи сега честно, изплаши ли си? Изобщо, но let's check this out. Мария, да провериме. Върни се. Леви ти ме лъжиш сега. Лъжиш ме. Аплодисменти от всички гостите. Чао. Поздрави на другата столица. Thank you very much. За всички останали ще има специален музикален поздрав. Ladies and gentlemen, this song the dolphins will sing is especially for you. A song greeting to you. Песен за вас. Защо умрете? Това е The Dolphins Sing. Какво става? Обратно са делфините. The Dolphins are upside down. We continue with dancing at the beginning, pure classic. And now some sports. First, track and field athletics, high jump, skok височина. Браво! Още веднъж.
коша. Доли. Доли! Баскетбол. Баскетбол. Окей, продължаваме с баскетбол. This time, the lady don't be Йоанна is with the ball. Сега Йоанна ще атакува коша. Ще успее ли? Браво, Йоанна! The ball is as good as the guys in NBA. Перфектно бяха пред коша и двете дами. Играхме волейбол, играхме баскетбол. Продължаваме с най-великата игра на света – футбола. Продължаваме с футбол. Пазете се, повтарям. Пазете се, много силни са ударите на делфините. Особено внимание за децата в залата. Молим ви, пазете децата, камерите, фотоапаратите. Ladies and gentlemen, attention please. We continue with football. Watch out. Watch out. The Dolphins. Keep a real hat. Protect children. Please. Protect children and your cameras. Liebe Gäste, Achtung, bitte, Achtung. Es folgt Football. Delfine. Treten kräftig. Bitte, passen Sie auf. Passen Sie auf die Kinder. Bitte, passen Sie auf die Kinder und die Kameras auf. Дорогие гости, внимание, пожалуйста. Внимание, начинается футбол. Берегите себя, берегите маленькие дети. Пожалуйста, берегите маленькие дети и свои камери. Футбол. Oh my God.
above the water. Pay attention to the dolphins, amazing synchro. They will head down together from the bottom of the pool. Стартирате заедно. Обърнете внимание на синхроната им. Сега, now! Разстоянието когато до топките. 5 метра и половина, още 6 по дъното на басейна. По време на скока Доли показа и задно салто. The distance between the water and the poles is about 5.5 meters. 6 meters more to the bottom of the pool. Dolly showed us a backflying somersault. Фигурно пазарене. Фигурно пазарене. You're going to see some grace. Figure skating. Figure skating. Фигурно пазарене. Тройно се! Един от най-красивите пируети преди малко ви показа Доли. Усетите ли увидите вашата подкрепа? Време е вече да ви върнат комплименти от аплодисменти и да ви поздравя. Много ви харесват и реагират по този начин, а те са чудесни артисти, спортисти, танцори, певци, акробати. Our dolphins are great actors, sport seekers, dancers, and they deserve more applause. They are called обожавани. The surprise is beginning to follow. Сега ви очаква една изненада. Още аплодисменти. Морските лозайци, делфините на сушата. С удоволствие ви представям великолепните артисти на Варненския делфинарий. Отляво надясно. Аплодисменти за Йоана. Тя е на 12 години, много талантлива, изключително емоционална, родена е във Варненския делфинарий. Аплодисменти за Доли! Доли е на 20 години и е от бреговете на Гватемала и Куба. Във водата останаха Попи, най-възрастната от всички и Бисмус, нашият най-малък делфин. Ladies and gentlemen, please let me introduce the dolphins to you from left to right. This is the lady dolphin Joanna. She's 12 years old. Joanna is a very emotional, very talented dolphin who was born in our dolphinarium. This is the lady dolphin Dolly. She's 20 years old. Dolly is from the Caribbean Sea. Into the water remain Poppy, our oldest female dolphin, and Bingo, our youngest male dolphin. Thank you. Благодарим ви. Още веднъж. Рекламното DVD от нашето шоу, както и други интересни сувенири, ви очакват на щандовете на Делфинариума. Ladies and gentlemen, you can buy the advertising DVD from our show and a lot of souvenirs from the shops below. Достатъчно умни, достатъчно интелигентни са делфините, за да разберат, че вие бяхте една